след толкова истории, човек си изкушава да започне с един образ. Или с една етимология. Докато слушах историите на Георги Господинов, през цялото време ми се искаше и аз да възкреса някакъв образ пред учители. И ще започна с това, че ние сме на улица Раковски, на 300 метра от тук, 400 най-много, се намира базиликата Света София. Всички знаят, разбира се. Предходно на тази базилика обаче има една плоча, полупрозрачна, малцина се зачита в нея, като влезе в базилика. Там е отпечатан един етикет, публикуван през 311 година. Това е етикета за болемостта на император Галерия. Всъщност думата толерантност, политическото дълготреба на думата толерантност, влиза с този етикет. Този факт може да има различни прочити. Някой веднага ще казва, че българите, разбира се, са най-толерантни на народа си. Въобще не се накажа. Както чувате, в 311 година на нашите земи се случва нещо много преди, така да се каже, голяма част от нашите предци въобще да са дошли тук. Още повече, че този едикт е дело на император, но политик, който дълго време и то кърваво е преследвал другите, т.е. християните, защото те, макар и мирни, са застрашавали сцеплението на империята, с това, че те не са признавали другите богове, са признавали своята. Крайна сметка обаче, в 311 година, той публикува е един много кратък текст, който аз винаги съм се питал как така не е без ученски история по-рано, тъй като 2011 се навърши на кръгла годишна, той беше много преведен от латински, а той накрая завърши с една много простичка фраза. Император е принуден да призове към благоразумие, това е която използва Галери, и казва, за да може хем държавата да остане здрава, хем те другите да могат необезпокоявани да обитават домашното си огнище. Вижте колко простичко е казано всичко това. Хем, собствено, общността да бъде здрава, хем те да могат да имат така да бъдат при себе си, приютени някакси при себе си. И затова възможните преводи на думата толерантност, Георги Господинов предложи търпение и понасене, аз все пак се връщам към малко по-различния превод на търпимост, който е по-различен. И се опитвам да си представя всички тези хора, които по някакъв начин са живели в сянката на този език на това място. Които са живели в собственото си огнище, обитавали са го, били са такива, каквито са били, били са такива са различни. Имало християни, не християни, такива и други, и тези, които не се бяха, не се бяха. Всичко се случва през вековете. Обаче този термин остава. Между другото, вижте колко късно в такава политическата традиция е казал този термин. А тази дума е ваша. Защото тази дума открехва нас самите, не просто към другите, към някакви други възможни съдържания. И тази дума е важна, защото тя е началото на един много особен диалог. И то във време, когато, както виждаме, не просто куршуми летат срещу думите, но думите много често се превръщат в куршуми. Думите са куршуми. Хората, които пише го знаха. И това поставя един много дълъг и сложен проблем наистина за търпимостта, за съвместяването и най-дълга история, която историята на Европа, която успява да мине през наистина кръги, през дълги помирения и до сегашния си модерно привилегия. И тъй като ние наскоро така водим из медиите една дискусия каква е Европа, дали тя е само просвещенска на разума или на християните, дали как и ните и други се съвместяват, аз през цялото време, нали, за разлика от някои други, твърдя, че тя е и, че тя се съвместява и ните и други. Други смятат, че не е така, аз пък смятам, че отказа на ните да бъдат в Европа е духовна депортация. И не мога да приема това нещо. Така че, за да се опитаме да продължим тази тема и да актуализираме днес за темата за толерантността, тя наистина предполага едно много, много особено актуализиране. Хареса ми идеята на Георги Господинов, че трябва да преизмислим себе си в Европа или да преизмислим Европа всъщност по някакъв начин. Въобще трябва да решим, има една дилема и тя е дилема на хората на словото, и на всички граждани на Европа, тя е дилемата между ограничаването, слагам до негова в курси спрямо другите, и ограничаването спрямо другите, като този път слагам другите в курси. И това е една особена диалектика, която ние трябва да се замислим.
тя е решавана по различен начин в различните традиции, по един начин започна с християнските традиции, по друг начин в просвещението. И то в коя версия на просвещението. Аз лично повече харесвам версията на Кант, нали, с категорични преди, с полагането на другия спрямо мен, както мен спрямо другия. Но искам да кажа, че тя е била още по-отдавна изказана. Тя е изказана пример, ето от един за мен бащата на Европа, Свети Августин, който казва така: общността, държавата е съставена от много личности, а нейното благо се осъществява чрез множество действия. Всичко това не е създадено краткотрайно, а за да оцелее присмяна на гражданите. Искам да подчертая термина краткотрайно и смяната на гражданите. Защото принципът на толерантността, за който говорим, зачита, както виждате, не егоистична да свобода на индивида, индивида като аз. А тя зачита и действията, в които намира израз тази свобода и които биват подчинени на условието да отговарят на равното зачитане на всеки един човек. И ние не бива да се гледаме за това. Изведен в тази перспектива, наистина смятам, че принципа на толерантността напуска крайността и се вкоренява наистина като необходимо условие, валидно за смяната на гражданите. Тоест, казвам съвсем простичко. Всяко следващо поколение като цяло, всички ние и всички след нас, ще бъдат изправени пред един и същи проблем. И това е проблем за другите в мен, за другите в нас. И това не е вече безучастно реализиране на някаква практика на чиста и абстрактна свобода. Той е факт, който проистича. И това е факт от връзката с нашия ближи, с човек, който просто е до нас. И се завърши тогава с ходил с литературни изследвания, трябва да кажа, че има една притча на Кафка, която особено обича. И той казва така. Кафка казва, ако следвахме алегориите, сами щяхме да се превърнем в алегори. И така да се освободим от всеки дневни ближи. Само, че ние не сме алегори, а сме човешки същества. Упротивно, а ние не сводка.